направя. Не знам. Тебе! И благодарности ужасно малко. Да. Даже в домашна обстановка сме. Това е. Лище, имам лище, което е написано в копията. Искам да се подпиша. И автограф от моята! Здрасти, Лиса, Сега. Чакай! Сега. Нарисувам шедьовър, на който ме научи госпожата по изработен. Тази година по изработен се старая доста. И тук тази къща. И когато го покажа, тя ще ми сложи шестица, но ще даде малко от себе си, иначе петица. Това, ако искате да знаете, това са някакви линии, които определят тук. А тази къща тук живее Ивона.